Кое е първо? Яйцето или кокошката? Второто в момента е 7.30 и чакам автобус. След това седем на даска. Саш ще се тръгна, защото му се пестра. Няма разтоващи. Сега ще правим, видове ученици. Кое е първо? Кокошката или яйцето? Според мен, първо се плъде от кокошката, защото яйцето е няма от къде да бъде излюбен. Кое мисли, че е първо? Яйцето или кокошката? Да я знам, а не. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Ами първо е... Първо е кокошката, защото пилешкото месо е протеин. Протеин афлия много добре за гръб. И според мен е... Да, първо е това. Извинявай. Може ли да ти задам един въпрос? Сигурно може. Кое според теб първо? Кокошката или яйцето? Не тази камера. Защо? Не, не няма да давам. Не тази камера. Остави ме. Остави ме на мира. Остави. Здравей. Според теб, кое е първо? Яйцето или кокошката? Не знам, обаче не се иска да я пителат. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Що му гледаш така? Стой, маляк. Трябва да е станало нещо. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Брат, според мен първо си е появил кокошката, защото... О, телефона ми звъни. iPhone 7 Plus, само казвам. Кажи, не мога да бъда сега. За информация 0889998895. Момчета, свободен съм. А да, кокошката е първо. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Кое е първо? Яйцето или кокошката? Ево, което да е било първо. Ако е било кокошка, тя умрява. Ако е било яйце, се е излипал кокошка, тя умрява. Всичко умираме, ево. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Ако това го знам, значи на времето, преди много години, там още като са живели динозаври, като преди 60 години, и там нали са умрели от такова, метеорите са валяли по тях, са ги лобили всички до един, един динозавър там. Кво мислиш, че... Тъпли се. Здравей. Каква е разликата между... Или кое е първо е тъпана? А, да, верно. Кое е първо? Яйцето. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Брат. Да. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Ага, брат, кое е първо? Яйцето или кокошката? Не е в меса. Кое е първо? Брат, кое е първо? Как гледаш? Кое е първо?
Яйцето или кокошката? Кое? Защо? Каква е? Каква е разликата? Кое е първо? О, боже мой! Кое е първо? Яйцето или кокошката? Не! Отказвам се! Така ми на училище, с това нещо го снимахме 2 часа. Учеб. Да. Днес не съм на базала, така че ще се прибирам вкъщи. Сега. Сега. Сега съм вкъщи. Учене, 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 учене. Се видим, когато дойде стрем. Говори нещо. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Не. А какво обичаш, какво правиш в детската градина днес? Какво прави детската градина? Искам тази дисни. Какво прави? Гаям с дичата. А, пяхте ли песнички? Да. Коя ти е любимата песничка? За... Дядо Коля. За дядо Коля. Я изпения. Гъде. Изпей просто някаква песничка, можеш ли? Гъде. Зелените потушки подоба дядо нас. Птиците не са мушки, зината цапе нас. Подаръци ще има на всички от те. За новата година да тъпи ми коче, подала ти ще има за си отъчел. За новата година да тъпи ми коче, подала ти ще отъчел. Браво! За новата година! Браво! Браво! За дедо Коледа! Еля, ават ли писат мен? Добре. Ли ме обичаме, кога му направя? Еля, спри си да едеш. Еля, остей на мама. Еля, остей на мама. Не. И как не? Нищо си толкова лоша. Остей на мама. Спри да едеш. Спри да едеш. Ох. Еля, спри са. Тя остей на мама, бе. Да, на ври повече. Влякох... Мама! Бати, шорчи. Влякох те. Харесайте, коментирайте, абонирайте се за мен. Се видим утре. Айде.